Здравейте хора, аз съм Шар99 бъга. Днес не сме нито в Майнкрафт, нито в PES, нито в каквото и да е. Днес ще направим урок от моите много поредичка уроците. Как да работим с Steam. Така. Първо да ви покажа къде ще пишете. Какво да пишете в интернет. Пишете Steam Down. Така. И отцъкате. Така. И цъкате. Аз поне, доколкото помня, цъкнах това. Така. И тук. Така. Цъкате тук. Free download. От който сайт искате. Аз просто то намерих просто. Няма кога друг. Така. Чакаме малко да зареди. Така. Така. Чакаме малко. И така. Да се зависи малко. Ето, тук ви се появява на... Ако сте на Google, разбира се. То повечето са на Google. И така. Чакате да зареди. Така. Добре, така. И тегите там ви излизат разни работи. Ето, цъкате го. Ако цъкате Yes. Ако не сте видели нещо, това Next. Тук цъкате задължително, за да... Не... Вие може да сте над 13. Аз не съм над 13, разбира се. Тук само го правим така, за да ни пуснат. Цъкаме Next. Тук цъкате Next. И... така. И там си избирате диски и става и дърва. Така. Втората част е, сега като ви се инсталира, той ви се появява на десктопа. И сега, че видите какво представлява Steam. Така. Винаги, когато си изтегляте Steam, то ви изкарва нещо като... Как беше? Едно прозорче, където пише да си създадете акаунт и такива работи. Да си създадете акаунти. И там си се давате, то ще ви насочва. И... така. Ще ви насочвам. Как си го правите. И че има първо апдейт на там. Апдейт на самата програма. Ето така, свързваме с Steam акаунт. Ето, даже аз имам акаунт, чакай да си даде бъга. Така, чакаме малко да зареди, защото интернетът ми е бъгесто. Ето и така, това ни интересува тук, новини, обновения. И така виждате, магазин. Ако искате да разглеждате някакви игри, общност, ето профила ми тук, цъкате магазин, разглеждане, разбира се. И така. Може да си добавяте приятели, които искате, разбира се. Тук, например, ето, излизат ви игри, платени, неплатени. Сега аз мога да напиша. Чакай, както че го написахте грамата сур. И тефта, например. Ето, излиза ви игра. Определено. Ето. Библиотека. Тук какви игри имате, какво сте свалили, какво такова. И като цъкнете на играта, разбира се, има трейлери, чанели, други щути. Може да правите
колко RAM, памет ви иска, минимални изисквания. И като цяло това е Steam. Такова. Нещо като програмка, от която си теглите платени игри. Мога да платите и с кредитна, мога да отидете до кеш терминала, зависи вие откъде сте. При мен е най-близко до Ивинци. Зависи, навсякъде има кеш терминали. Тук профил, дейности приятели и хардуер, видеа и така. Профилчето може да го слагате на голям екран. И така, тук паникви футболни работи. И така хора, аз бях Шал29 Бълга, това беше новата им поредичка уроците и това като цяло ще бъде и